Jeg ses nimmer ikke. Jeg ses nimmer ikke. Vær så snill av meg. Vær så snill. Да, я ступаю, что только счет еду, крест, шпаныш. Ууу. Чакай, треба го гребнеш, давай сега, давай. Да, точно така, браво. Супер. Не ми дигай, изправи кепа, така. Вертикално нагоре дръжката. Що? Така, защото не ще чупи кепа. Така, ще чупи. Абе, къде я стана тук? Ууу! Любак! Този! Двоен кок моя! Къде ме виждаш да застанеш? Ще застанеш до нас, ще видиш. Ей, ти зъби, мъж. Моля да снимам ухата. Е, ба, ти животното. Сед, ще ми направиш някои снимки. А това е много голямо, бе. Я. Дай насам, напред.